Уважаеми господин министър, дами и господа. Първо, честит рожден ден на Патерица, както казваме тук. Добре дошли в България. Украина е свързана с нашата страна, както знаете, с вековни културно-исторически, духовни, икономически, научно-образователни, чисто човешки връзки. Искам да ви приветствам за това, че президентът на Асоциацията на българите в Украина, господин Антон Кисе, е част от вашата делегация. С него поддържаме активна връзка. Още в първите часове на войната България на най-високо политическо ниво осъди агресията на Руската федерация към вашата страна. Ние застанахме заедно с нашите партньори от НАТО и съюзници от Европейския съюз в защита, решителна защита на териториалната цялост, суверенитета на Украина в рамките на международно признатите граници на вашата страна. България се включи също така активно във всички санкционни режими, въпреки социалното и икономическо последствие за нашата страна. Знаете, че най-важното в такива ситуации е солидарността и хуманитарната помощ, която предоставяме, расте всеки изминал ден. Знаете също така, че България отвори своите врати. Българите отвориха сърцата и домовете си за гражданите на Украина и сме предоставили закрила на над 91 000 души, като нашият стремеж е не само да осигурим храна и подслон, да осигурим медицинска подкрепа, детски градини, образование, трудова заетост, най-пострадалите децата да не се чувстват травмирани от тази война. Така че много вече украински деца посещават нашите детски градини и училища. Имаме пълна готовност да продължим програмата, която започнахме през 2014 година и прекъснахме поради COVID-кризата, за лечение и възстановяване на украинско военнослужащи. И аз очаквам нашите две правителства по най-бързи начин да възстановят тази програма. Особено сме загрижени и следим с тревога развитието на бойните действия и растящият брой цивилни жертви. Знаете, че призоваваме за бързо, ефективно, независимо международно разследване за цивилните жертви и зверствата по време на войната и най-строго наказване на всички извършители. Особено сме загрижени и за хода на настоящите военни действия и заплахата за цивилното население. И точно в зоните на военни операции попада и многобройната българска диаспора. Аз се надявам, че вашата страна прави всичко възможно, за да минимизира риска за живота на цивилните граждани, на българското национално малцинство. И още веднъж призоваваме тази безсмислена братоубийствена война между два братски славянски народа да спре възможно по-бързо. И да търсим начини всички заедно в рамките на Европейския съюз по-бързо да възстановим Украина. Също така да ви информирам, че большинството президенти от формата B9
Още в първата седмица на войната изготвихме декларация към Европейската комисия, в която призовахме за ускорената интеграция на Украина в Европейския съюз. И с удовлетворение отбелязвам, че вече има движение в тази посока. Също така да ви уверя, че България ще продължи да прави всичко възможно и да оказва пълна подкрепа на Украина в рамките на нашите възможности. Още веднъж добре дошли. Пане президенте, для мене велика честь мати нагоду зустрітися з вами. Пане господин президент, огромна честь за мене да срещнуся з вас. Ви не лише лідер своєї країни, якого любить народ, але і професійний військовий. Не само лідер на своя страна, който е обичан от своя народ, ми сте воїни. І тому ви чудово розумієте професійно, що відбувається на зараз в Україні. І за това розбирате чудесно, какво се случва сега в Україні. Безумовно, це ніяка не спеціальна військова операція, яку називає Росія. Це повноцінна російська агресія проти України і війна. Разбира се, това не е никаква спеціальна операція, както я нарича Росія, а това е повноцінна, повномасштабна війна. Я хочу вам щиро подякувати за те, що дійсно з першого ж дня війни позиція Болгарії була принциповою. Искам също така да ви благодаря, че още от първите дни на войната позицията на България е принципна. Ми особливо зворушені тим, як ви приймаєте українських біженців. Особено сме розвълнувані і впечатлені от това, як приймате українските біженці. Безумовно, я б хотів, щоб вони повернулися додому. Але після такого гостинного прийому, думаю, що дехто з них захоче залишитись в Болгарії. Розбира се, много се надявам те да се върнат после в, у нас, но след такъв гостоприемен прием, вярвам, че някой от тях ще пожелая да останат тук. Війна, ми цінуємо приєднання Болгарії і активну позицію Болгарії в застосуванні європейських санкцій. Ние оцінюємо позицію на Болгарію і присоединяването і към някої от європейських санкцій. Ми розуміємо, що це завдає шкоди вашим певним економічним інтересам. І розуміємо, що това прави наврежда на някої ваші основні економічні інтереси. Але я думаю, що і в інтересах України, і в інтересах Болгарії, щоб регіон Чорного моря був регіоном миру та процвітання, а не війни та руйнування. Но също така смятам, че в интерес на украинското и на, на Украина и на България регионът на Черно море да бъде регион на процъфтяване, а не на война. И для цього нам потрібно продовжувати тиснути санкційно на Росію, щоб зупинити її агресію. И в тази връзка трябва да продължаваме да санкциите към Русия, за да спрем нейната агресия. До початку війни Україна увійшла в десятку найбільших торговельних партнерів Болгарії з обсягом торгівлі 1,5 мільярда доларів. От початку на війната Росія влезе в обсяга з розмір на общата торговія от 1,5 мільярда. Так, доларів. Кількість українських туристів в Болгарії дуже зросла, і ми увійшли в трійку найбільших, найбільших за кількістю гостей Болгарії. Кількість українських туристів нараз на три пати, і ми влязохме в перші три позиції на туристів в Болгарії. Якби Росія не розв'язала свою війну, то ці цифри лише б зростали і надалі, і приносячи велику вигоду болгарській економіці. Ако Росія не беше започнала своята війна, тези цифри биха продовжили нататък і да се розвиват і биха донесли своите ползи. Тому я хочу підтвердити, що уряд України налаштований максимально відновити ці позиції якомога швидше. Затова искам да потвърдя, че правителството на Украина е настроено да поднови тези свои позиции, колкото се може по-бързо. Пане президенте, я дуже вдячний вам за чітку позицію з підтримки європейської інтеграції України. Много съм ви благодарен за ясната позиція относно європейската інтеграція на Україна. Ми дійсно передали відповіді на опитувальник Європейської комісії. Тепер Європейська комісія підготує свою позицію.
Ние, разбира се, дадохме отговор на въпросниците на Европейската комисия. Европейската комисия в момента ги разглежда, ще даде своя отговор. І чітка принципова позиція Болгарії є дуже важливою. Ми про це вчора говорили з пані міністром. І ясната позиція на Болгарія по този вопрос є много важна. Затова говорихме вчора з міністром. Після того, як Росія напала на Україну і вчинила ці страшні злочини, за які я згоден з вами, ми маємо зробити все, щоб винні були покарані. И след като Русия нападна срещу Украина, и аз съм абсолютно съгласен с вас, че извършителите на тези престъпления трябва да бъдат наказани. Так от, після цього мало у кого повернеться язик називати наші народи, російські та українські народи, братніми. И след които малко хора ще могат да си преобърнат езика, да нарекат украинския и руския народ братски. Якщо и говорити, що ми братні, то напевно як Каїн та Авель. Ако говорим за братски народи, то е сигурно като Каїн і Авел. Я вважаю, що українці та болгари мають набагато більше підстав вважати себе братніми народами. Смятам, що українці та българите мають много повече основання да се смятат за братські народи. Особливо після тієї дійсно великої щирої підтримки, яку ви, пан президент, а також болгарський уряд та народ проявили до України. Особено след тази іскрена підтримка, която вие, господин президенте і президент, кабінету на міністрите на Болгарії указаха. І сьогодні я дійсно приїхав з Антоном Кісе, якого ви добре знаєте. Наш візит є свідченням дійсно єдності українців, незалежно від того, чи є вони етнічними українцями, чи болгарами, чи словаками, чи поляками, чи угорцями. І днес пристигнув з Антон Кісе, който вие добре знаєте, і това свідетелства, чи нашият народ се отнася еднакво към всички, независимо какви са те българи, грузинци, У нас одна задача – захищати нашу землю, так само, як завжди задача, і я переконаний, у вас, у болгарського народу, захищати свою землю. Ми маємо одна задача – да защитаваме своєю земля, як то вярвам, чи і ви маєте същата задача – да защитавате своєю землю. І з вашого дозволу, пан Кісе, два слова теж сказати. І з ваше дозволення, господин Кісе, ще кажу. Добрий день, господин президент. Чому господин Кісе? Можна? Искам да се присъединя до тия слова, дето ги каза господин Кулеба. И лично искам да благодаря за вашата инициатива, лично вашата, да организираме логистика на пътуване нашите украинци в България. С обезпечение на транспорт, място за проживание. Лично благодаря вас и кризисния център на Министерство на външните работи на България. Той не от мен, той от тия хора, дето са тук. Искам да отбележа, че няма разлика сега националност, 133 националности и народности в Украина. И всички защищават своята родната земя. Няма много договора. Аз вчера привиждах пример. Искам още един път да повторя, госпожа министър Чу. В Болградския район, благодарение на вас и на Министерския съвет и Асоциацията на българите в Украина, той район състави на държава Украина. И ние се развиваваме. И той благодаря с много такива переговори, договоренности, в итоге той, който го има, то го има. И днеска нашите млади войници на фронт. Повече от 10 човека уже загина. Тодор в Грубове. Буквално дена 4-5 назад аз бях на погребение. Бях на погребение и не мога да передам състоянието на селото, на близките, на родните. Няма такива слова, дето може да ги заменят, като изнасят от Дора и отделят
на погребение на ръцете носа тоя гроб и всичкото село на колени изпроважда своя герой. Аз стои без емоции и такива без такова угнетение внутреннее не мога да передам тези слова. И га се вижда такова, има ли такова слово българско, тере се съобръща на опец. Според той искам просто да помоля България, вас лично. Максимално се помага. На нашата родина Украина. Ще с голяма любов, знаете, мисли към нашата прародина България. Благодаря.